Искаме да оформяме, вижте какви дълги глутенови нишки стават. Това са конците. Днес ще приготвим нещо, което е модерно всяка година по едно и също време. Само поведнъж. Козунак. Започваме като в купичка с мая, сложим малко захар. Тази е от буркана с ваниловата шишулка. Сега трябва да направим кашичка. Маята трябва да изглежда ето така. Добавяме вода, затоплена. Хубаво разбъркваме. Правим кладенче. Както е така в кладенчето. Поръсваме с малко брашно и вътре и разбъркваме. Оставяме така 10 на минута да вташа. През това време може да свършим нещо полезно. Например, е тази наклонена кула от масло, заедно с млякото, и да ги затоплим. Отиваме на яйцата. По възможност на стайна температура, по възможност домашни. Захарта при яйцата и разбъркваме. Когато използвате истинска ванилия, ароматът няма нищо общо с ванилията направи. Оставяме на страна. Маята вече е втасала. Добавяме и маслото. Вече започна да мирише много интересно и това е изцяло от ванилията. Хубаво да се ви мазни ръцете. Помагате си с един уред. Искаме да оформяме, вижте какви дълги глутенови нишки стават. Това са конците. Вземаме и оставяме така. И това нещо ще си тук около 40 минути. Сваляме кърпата, намазняваме ръцете. Оставяме така още 20 минути. Режем на 2, идеално. Сега 1002 делено на 3 са по 334. Намазняваш. Това са конците. И това е втория. Имате 2 кила козунак. Оставате да втаса и остана само да го изпечем. Яйце с мляко и намазваме. Ако искате и вие да знаете тайната на глутена и как се получават тези конци, запишете за моя курс Основи на готвенето. И вкарваме да печем. Мажеме с яйце още веднъж и връщаме да се пече. Няколко минути по-късно, въпреки че още е топло, нямам търпение просто.